Колко дълго? Няколко минути. Около 10 минути. 5 минути, после край. А какво получавате от вашите ментови бомбони? Най-после нещо по-добро – Airwaves. Новата дъвка от Риглис, с която дишате по-леко. Тя има страхотен вкус и отделя бързо действащи ментови и евкалиптови вълни, които отпушват носа. Вълна след вълна, след вълна, след вълна. Новата Airwaves без захар от Риглис. Дъвчи и дишай по-леко. Колко дълго? Няколко минути. Около 10 минути. 5 минути, после край. А какво получавате от вашите ментови бомбони? Най-после нещо по-добро от Airwaves. Новата дъвка от Риглис, която дишате по-леко. Тя има страхотен вкус и отделя бързо действащи ментови и евкалиптови вълни, които отпушват носа. Вълна след вълна. Новата Airwaves без захар от Риглис. Дъвчи и дишай по-леко. Колко дълго? Няколко минути. Около 10 минути. 5 минути, после край. А какво получавате от вашите ментови бомбони? Най-после нещо по-добро – Airwaves. Новата дъвка от Риглис, която дишате по-леко. Тя има страхотен вкус и отделя бързо действащи ментови и евкалиптови вълни, които отпушват носа. Вълна след вълна. След вълна, след вълна. Новата Airwaves без захар от Риглис. Дъвчи и дишай по-леко. Колко дълго? Няколко минути. Около 10 минути. 5 минути, после край. А какво получавате от вашите ментови бомбони? Най-после нещо по-добро – Airwaves. Новата дъвка от Риглис, която дишате по-леко. Тя има страхотен вкус и отделя бързо действащи ментови и евкалиптови вълни, които отпушват носа. Вълна след вълна. Новата Airwaves без захар от Риглис. Дъвчи и дишай по-леко. Колко дълго? Да. Новата Airwaves без захар от Риглис. Дъвчи и дишай по-леко. Колко дълго? Няколко минути. Около 10 минути. 5 минути, после край. А какво получавате от вашите ментови бомбони? Най-после нещо по-добро – Airwaves. Новата дъвка от Риглис, която дишате по-леко. Тя има страхотен вкус и отделя бързо действащи ментови и евкалиптови вълни, които отпушват носа. Вълна след вълна, след вълна, след вълна. Новата Airwaves без захар от Риглис. Дъвчи и дишай по-леко. Колко дълго? Няколко минути. Около 10 минути. 5 минути, после край. А какво получавате от вашите ментови бомбони? Най-после нещо по-добро – Airwaves. Новата дъвка от Риглис, която дишате по-леко. Тя има страхотен вкус и отделя бързо действащи ментови и евкалиптови вълни, които отпушват носа. Няколко минути. Около 10 минути. 5 минути, после край. А какво получавате от вашите ментови бомбони? Най-после нещо по-добро – Airwaves. Новата дъвка от Риглис, която дишате по-леко. Тя има страхотен вкус и отделя бързо действащи ментови и евкалиптови вълни, които отпушват носа. Вълна след вълна, след вълна, след вълна. Новата Airwaves без захар от Риглис. Дъвчи и дишай по-леко.
Колко дълго? Няколко минути. Около 10 минути. 5 минути? После край. А какво получавате от вашите ментови бомбони? Най-после нещо по-добро. Aeroex. Новата дъвка от Ridley, с която дишате по-леко. Тя има страхотен вкус и отделя бързо действащи ментови и ескалитови вълни, които отпускат носа. Вълна след вълна, след вълна, след вълна. Новата Aeroex без захар от Ridley. Дъвчи и дишай по-леко. Няколко минути. Около 10 минути. 5 минути.
Мастер Крейт. А какво получавате от вашите ментови бомбони? Най-после нещо по-добро. Aeroaves. Новата дъвка от релиз, която дишате по-леко. Тя има страхотен вкус и отделя бързо действащи ментови крокаритови вълни, които отпушват носа. Вълна след вълна. След вълна. След вълна. Новата Aeroaves без захар от релиз. Дъвчи и дишай по-леко. Колко дълго? Няколко минути. Около 10 минути. 5 минути. После край. А какво получавате от вашите ментови бомбони? Най-после нещо по-добро. Aeroaves. Новата дъвка от релиз, която дишате по-леко. Тя има страхотен вкус и отделя бързо действащи ментови и крокаритови вълни, които отпушват носа. Вълна след вълна. След вълна. След вълна. Новата Aeroaves без захар от релиз. Дъвчи и дишай по-леко. Колко дълго? Няколко минути. Около 10 минути. 5 минути. После край. А какво получавате от вашите ментови бомбони? Най-после нещо по-добро. Aeroaves. Новата дъвка от релиз, която дишате по-леко. Тя има страхотен вкус и отделя бързо действащи ментови и крокаритови вълни, които отпушват носа. Вълна след вълна. След вълна. След вълна. Новата Aeroaves без захар от релиз. Дъвчи и дишай по-леко.